ми това! Преживях по най-големите си кошмари. Вики! Хора, бей от другата страна на пещерата. Трябва да се върнем. Писала SMS, че се е върнала. Да ходим, Свен. Хайде. Ми то друго няма. Мале, колко съм гладен. Та музика. Ученически му работи. Най-накрая дойдохте, а изпускате купона. Ето ви най-накрая. Мисля, че ти казах да не привличаш внимание. Аз си помислих, че казах да отвличам внимание. Yeah.
Ей, хора! Кой иска да играем? Второ точно нашата маса. Така, прецених. Кой ще върши? Опа! Опа, сина! Чакай. Не знам, нещо ми е било. Какъв този телефон? Ми, не знам, аз това се чуда. Ма, твой ли? Не. Абе, се е тази, остави го. Не. Чакай. Стига. Стефи. Ама, какво е? Ти ли интересно виж какъв е този телефон? О, за какво разваляш хубавия момент? Ама, айде да видим какво има на този. Еми, аре, гледай. Няма парола. Да не биде от предните хора, които са били тук. Има някакъв запис. Няма парола, запис. Чакай да ми слушаме. Радко ми трябва за толкова, доколкото после не заеме мястото му. Не мислиш ли, че си малко крайна? Той ти има толкова огромно доверие. Именно за това. Той е толкова наивен. Готов е да се жертва за мен. Казаха каква манипулаторка си. Ама аз какво? Въпреки това реши да ти вярвам, защото мислих, че си честна с мен. Говориш пълни глупости. Я се крутни малко да не го направя аз. Чух всичко. Как не ставам за нищо и при първа възможност би ме сменила, че съм бил доносник.
Я се стигни. Ако не бях, аз щеше да си просто едно смотано зубърче. Трябва да си ми благодарен. Искаш да видиме каква си, а? Като останеш без глутница. Радко! Върни се! Радко! Добре ли си? Слушай, не мислех, че ще стане чак такъв скандал. Това беше просто игра. Защо всеки път ти, като се появиш, стават скандали? Скандали. По-скоро стават доста интересни неща. Още едно нещо, което провали. Не мисля, че провалям нещата. По-скоро ги правя по-интересни. Тия тинейджери! Едно време не беше така. Страшна лудница. Е, още някой ли има навънка? Абе, я! Какво правиш тука? И не знаеш, че е опасно в гората по това време? Аз излязох малко на въздух. Тук е опасно? Не знаех, че е такъв проблем.